Здравейте, приятели! Както обещах в предното видео, и днешната рецепта ще бъде с гъбата лъвска грива. Имам тази невероятна гъба от прекрасните хора от Гъбено царство. В предното видео разказвам повече за нея и ако още не сте го видели, поправете това. Днес приготвям вкусни бургери с гъбата лъвска грива. Използвам 2 чаши брашно, към едната добавям вода и сол и разбърквам до гладка кашичка. Към другата чаша добавих подправки: сладък червен пипер, кайенски пипер, куркума и щипка кимион. Нарязвам гъбите според размера на хлебчетата, които ще използвам. Гъбите не се мият, да се почистват с четка. Отрязах твърдата основа и нарязах на филийки. Потапям всяко парче в кашичката, а след това в брашняната смес. Овалвам от двете страни и оставям на страна. Когато приключа с панирането на всички гъби, загрявам олиото. Пържим до златисто от двете страни по около 3-4 минути. Температурата трябва да е умерена. Когато са готови, ги изваждаме върху кухненска хартия. За бургерите използвам хлебчета, които сама съм изпекла. Те са веган и кето. Линк към видеото ще оставя долу в описанието. Останалите съставки в бургера са лук-шалот, листа от салатка Little Gem и една изненадваща съставка. Вместо традиционния домат, който в този сезон е пластмасов, използвах сочна, но не презряла райска ябълка. Деликатната сладост на ябълката идеално допълва целия вкус на бургера. Започвам да сглобявам бургерите. Разполовявам хлебчетата, вижте колко са еластични и меки. Можете ли да повярвате, че не са с пшенично брашно? Намазвам с веган майонеза и добавям малко хариса на вкус. Отгоре поставям лист от салатата, след това добавям лука. Следва парче райска ябълка и звездата на бургера – гъбата лъвска грива. Намазвам втората половина от хлебчета с майонеза и хариса, затварям бургера и закрепвам с бамбуково шишче. Какво мислите за този бургер? Бихте ли опитали? Напишете ми в коментар. Харесайте видеото и се абонирайте за канала ми за още вкусни рецепти. До скоро!